Здравейте! След обед времето ще е предимно слънчево. В централните източни райони ще има и облаци заради източният вятър, с който от морето ще навлиза по-влажен въздух. При вечер висока облачност ще покрие югозападните райони. Максималните температури ще са между 5 и 10 градуса, а в местата с повече облаци около 6-7 градуса. По-топло от обичайното за сезона е в планините с добри условия за туризъм. Там е слънчево с слаб вятър. На 1000 метра се очакват 6-7 градуса, на 2000 около нулата. Времето в Северна Европа е променливо и ветровито с краткотрайни валежи от дъжд и мокър сняг. Макар и активни, тези процеси почти не влияят на времето на Балканите. През следващите емисии ще следим циклонът от Алжир и Тунис, който очакваме на полуострова в началото на новата седмица. Той ще премине със слаби валежи, главно над Гърция и Турция, но ще стане причина за облачно и по-меко време и в нашата страна. Утре ще се заоблачи с висока облачност, през която слънцето ще се показва. Преди обед в низините видимостта ще е намалена. Във вторник облаците ще се оплътнят. Ще е облачно, но със сравнително високи температури. На Коледа облачността ще се разкъса, особено в Северна България. В четвъртък и петък ще е облачно и ветровито заради поредния средиземноморски циклон. През втория ден над югозападните райони ще започнат валежи предимно от дъжд. След обед на запад ще е предимно слънчево, а на изток с облаци и малко по-ниски температури. Повече за времето вижте на Синоптик.бг. От мен приятен след обед с Нова телевизия.